Звездни семейства, сватби и раздели, раждания, възходи и падения в шоу-бизнеса. С всичко това бе изпъстрена отиващата си 2013 година, както между впрочем и редица години преди нея. Раждането на кралския наследник, трети в линията на наследяване на британския трон, принц Джордж Александър Луис, първо дете на принц Уилям и Катрин Мидълтън, бе топ събитието в Обединеното кралство, в цяла Европа, а и по света, в много страни, в които кралицата е суверен. Гордите родители на кралското бебе скъсаха с всички традиции и благодариха на поданиците, доброжелателите и медиите. После кръщенето на малкия Джордж също се превърна в медийна новина номер 1 за месец октомври. Британците следят с жив интерес растежа на принца, първите му стъпки, първото зъбче и така нататък. Анджелина Джоли се подложи на двойна мастектомия, отстраняване на двете гърди, за да сведе до минимум шанса да развие рак на гърдата. Нейната лична изповед във вестник Ню Йорк Таймс развълнува милиони жени по света, които не само я подкрепиха в решението й, но и много последваха примера й. Дори и след трагичната си смърт, името на Майкъл Джексън продължи да се разнася из съдебните зали на Калифорния. Семейството на звездата заведе дело срещу промоутъра AEG за небрежен подход при наемането на доктор Конрад Мъри за личен лекар на певеца, но го загуби. Майката на Джако, Катрин, обеща да заведе нов граждански иск. Междувременно доктор Мъри излезе от затвора, след като излежа половината от 4-годишната си присъда. Линдзи Лоан и майка и Дайна отново имаха проблеми с правосъдието. Дъщерята прекара 90 дни в специален рехабилитационен център и положи 30 дни обществено полезен труд след споразумение с прокуратурата по обвинение за лъжесвидетелстване след предизвикване на автомобилна катастрофа на 8 юни. Майката не остана по-назад от щерка си и бе арестувана за шофиране в нетрезво състояние. Годината за Алек Болдуин редуваше провали и успехи и той водеше дълго дело срещу своя преследвачка. Телевизионното му шоу бе свалено от ефир заради хомофобски коментари. Все пак светъл лъч в личния живот на актьора бе раждането на дъщеря му Кармен през август. В редовете на щастливите родители се вляха още Холи Бери, дарила със син новия си съпруг Оливие Мартинес. Кейт Уинслет също родила момче, звездното испанско семейство Пенелопе Круз, Хавиер Бардем. Елтън Джон и партньорът му Дейвид Фърниш станаха родители на второ момче, родено от сурогатна майка. Хю Грант се здоби с момиченце от китайската актриса Тин Лан Хон. Колумбийската дива Шакира дари със син футболиста от Барселона Жерар Пике. Фърги от Black Eyed Peas също щастливи съпруга си Джош Дюамел със син. Телевизионната звезда Опра Уинфри се замеси в расистки скандал в Швейцария, където беше на сватбата на приятелката си Тина Търнър. Опра твърди, че е било отказано да купи ръчна чанта от крокодилска кожа за 35 000 швейцарски франка, само защото била чернокожа. Търнър обаче чу Менделсоновия марш на сватбата си с продуцента Ервин Бах през юли. Тя дори се отказа от американското си гражданство и стана швейцарка. Също под венчило минаха британската актриса Кира Найтли и музикантът Джеймс Райтън, най-добре облечената знаменитост според People Кери Уошингтън и играча по американски футбол Намди Асомуга, легендарният режисьор Джордж Лукас и бизнес-дамата Мелоди Хобсън. Последните двама станаха родители на момиченце от сурогатна майка, а Лукас продаде компанията си Лукас Филмс на Дисни за 4 милиарда и 50 милиона долара. Бащата на плейбой Хю Хефнер най-после заведе пред олтара булката беглец Кристал Харис, докато звездата от Стар Трек и X-Men Патрик Стюарт пристана на джаз певицата Съни Озел. Множество раздели белязаха с отрицателен знак отиващата си 2013. Като че ли най-после окончателно скъсаха младите звезди от сагата с драч Робърт Патинсън и Кристиан Стюарт. Гордеещите се с 13 годишен брак Майкъл Дъглас и Катрин Зита Джонс заявиха, че се разделят, макар че за тяхната връзка все още има надежда. Джордж Клуни обаче окончателно се раздели с приятелката си в последните 2 години Стейси Киблър, бивша звезда от кетч сериите. Кейти Пери се разведе с англичанина Ръсел Бранд, после се срещаше с композитора Джон Майер, но скъса и с него през пролетта. Къде по-малко, къде повече болезнени разводи преживяха още Клинт Истолът и съпругата му от 17 години Дайна, Ричард Гир и Кери Уолуол, Даян Лейн и Джош Бролин. Окончателно приключиха бракоразводния си процес Аштън Кътчър и Деми Мур. За геймерите годината донесе пускането на 2 култови видеоигри Grand Theft Auto 5 и Call of Duty Ghosts. Още в деня на дебюта си двете заглавия минаха гросмайсторската граница от $1 милиард продажби.
Популярният британски артист Банкси направи знаменито турне в Ню Йорк, по време на което създаде редица шедьоври, сложни графити и стенописи, скулптура, видеоинсталация, арт-перформанси. За сериалите по телевизията, предимно в Америка, 12-те месеца бяха повече от плодотворни. В обувките на Сатаната приключи петия си сезон с топ приза на наградите Еми за най-добър драматичен сериал. Филмът е фокусиран върху приключенията на Уолтър Уайт в ролята Брайан Кранстън, който от скромен учител по химия се превръща в могъщ производител на метамфетамин. Клеър Дейнс спечели втора награда Еми за главна женска роля като агент от ЦРУ с раздвоение на личността в Хоумленд. Голям успех отбеляза още комедийния сериал "Развитие в застой", чийто нов сезон бе пуснат по онлайн мрежата Netflix, както и оригиналното шоу "Оранжевото е новото черно", също там, което се превърна в фаворит на публиката и критиката. Най-неочаквано за мрежата Sci-Fi в тотален хит се превърна телевизионното филмче "Торнадо от акули", което след премиерата си през юли събра 1 милион и 400 хиляди зрители пред екраните и 5000 твита на минута в социалната мрежа Twitter. Лентата, в която мощно торнадо довява кръвожадни акули на сушата, се здоби с култов статус, а вече се снима нейно игрално продължение. И за финал едно последно "Rest in Peace", почивайте в мир, на напусналите този свят Питър Отул, Джеймс Гандолфини, Пол Уокър, Денис Фарина, Кори Монтейт, Лоу Рид и Рей Манзарек, Джоан Фонтейн и Джин Стейплтън, Роджер Ебърт и Конрад Бейн, Елмар Ленард и Том Кланси. Светът ще помни техния принос в изкуството.